Краси, помощь! Дай да помагам! Трябва да го пустим малко от тази страна. Дай да помагам, бе! Има един камък, дайте малко в дясно. Е, тук е. Е, тук дайте един тук камък. Тук е. Чакай си почина малко. Да има то за 2 метра. Краси, дай да го качим. Дай ми Наласа снимай. Дай ми снимай, дай да го качим. Пане. Дай да помня. Само вземи да снимай. Къде е, човек? Краси, чакай. Прави си клип, Краси. Краси, прави си клип в момента. Пускай. Пускай. Пале. Пале се вижда. Бе. Дай на контакт, бе. Дай да избутай тук. Тук е стълкава, тя е взеси вече. Да, дай малко назад вече. Дай малко за какво се изтрепим и да... Балато ми си, бе. Шутейк. Епа, движение иска да самята. Това не е като... Не.